Едниот трупаш Джетур Джат контролич тесте автобусите дигур на автострадан Струма. Мектан умри и преджичом и виктима ве още дюзете пес, а што си чиште публикуар на филим. Информациони не конфирмој за вендас прокурори Крујасори и шарбимит национал хетимор Борислав Сарафов, трансметоин медијат Булгаре. Мектан барои мистери пр пасаджери не тет, партацилен киште су позиме се камбије туар. Вонам Брам, Шадил Салев, Емри и тацили тупермент се още ње пред тамбије туарве. Вете каз дјудур мистерин. Пас је капар Емри не ти на лјајме. Ветешт паречитур на ње телевизион Булгар. Дека тън се ка чен хоспитализуар. Е па стаје да лешуарен га спитали. Порнука аз ње лидјеме аксидентин на фјал. Тази вечер се разплете мистерията защо има разминаване между списъка сранени от катастрофата в Пирогов и списъка с участниците в пътуването на македонската туристическа фирма. В редакцията ни се обади Шади Салех. Той обясни, че няма нищо общо с катастрофата. Български гражданин е, а в събота е прият в травматологията на Пирогов заради счупена ръка. Оказва се обаче, че в клиниката по погрешка са го вписали в списъка сранените от магистрала Струма. Салех вече е изписан от болницата. Мистерин пр пасаджерин е тете, хапи прокурорија Булгаре. На конференцен по штуп, ку презентуан та дънат филестаре рет аксидентит, декларуан се јан джетур 24 трупа, кур се анга ње персон че кам биетуар, кан масуар се јан шпатуар тету датар. Едеп се конфирмуан се јан штат та хоспитализуар. А са та нук ише на дјендје та јапин прджиѓе, ку шашт дhe кун додет у датари и тет. Ихна и зеде ми разказва за инцидента, как е видял чук, как е счупил задното стъкло на автобуса и как оттам са се спасили 8 човека. Аз го попитах, вие сте 7, настанени сте в болница 7 и той ми каза, не, ние се спасихме 8 човека. Намерихме 44 трупа. В болница са настанени 7 лица, 4 мъже и 3 жени. Остава голямата загадка, къде е 8-то лице? Јетори институтит премиек сили Джоре, Александар Станков, паси упаречитен душиме пр тамбиетуари на тет, деклярој се на вендин кун доди аксиденти, јан джетур 24 трупа, ве мбетја ку фомаш. Дуке штуар, се дери са нук парфундојна анализате аданас, нук мунта прцактохет нумри и сакти виктимаве.